Добър вечер, приятели! Да изчакаме да се включи дежурния от ДАНС. Човека все пак е на работа, дежурен, да проявим елементарна доза уважение към него. Така, тази вечер, приятели, съм поканил един мой друг приятел, с който да си поговорим за културата на кмета. Ники, здрасти, Ники, добър вечер! Сиана, Златин, Никола, здрасти, Ники, как си? Приятели, виждам, че дежурният от ДАНС вече е на линия. Сега, както ви казах, в момента пиша, как да го кажа, пиша анонса към това видео, опитвам се да го добавя. Днес контракоментара ще бъде с професор Велислав Минеков. Ще си говорим за културата на кмета. Сега ще се опитам да го поканя, само да видя дали той вече не е на линия, за да можем да си говорим с него. Още го няма, сега ще го извикам. И, както ви казах, ще си говорим за радостите от днешния ден, свързани с културното наследство, културно-историческото наследство на София, под мъдрото и вещо ръководство 13 години на ГЕРБ. Опитам се да намеря, да поканя Велислав Минеков и ще ви помоля да запазите малко търпение, докато го включа към видеото. Минеков, търся го, ето го, намирам го, поканвам го, поканил съм го. Сега ще го добавя и към чата. Позволявам покани да ми бъдат отправени. Всеки може вече да ми отправи покана да се включи. Но това ще стане по друго време. Минеков, Дон. Поканил съм го. За сега той не ми се показва. Само да ми се покаже в списъка с тези, които вече са се включили, за да мога да го добавя. Все още го няма. Направихме днес експеримент. Някои от вас даже станаха свидетели. Ето го. Виждам го. Тук. Така. За съжаление все още... А, ето го. Ето го, но... Да, ето го. Велиславе, добавям те в момента към видеото. Окей. Така. Сега трябва да приемеш експеримента, да осъществим връзка, за да проведем разговор за културата на кмета, културата на управляващите ни. Здравей, ето те, добър вечер. Боже, виждам ли се? Виждаш се идеално, и аз те виждам, ти чуваш ли ме? Има едни радиослушатели, които се обаждат с екзистенциалния въпрос, аз ли съм? Аз ли съм? Да, да, ти си, да, ти си, да. Виждам, че си слава ти. Слава Богу. Виж сега, както помним от делото, което Елена Йончева води срещу Борисов и Бетина Жотева води срещу депутата от БСП Александър Симов, и на двамата, и на Борисов, и на Симов, защитната версия е не съм аз. Не знам дали следиш това нещо. Значи Борисов дрънкаше ни глупости за Йончева, после Симов дрънкаше ни глупости за Жотева. Те може да са истина, не знам. Нали, това, което казва Борисов, примерно за Йончева, е вероятно да е истина, но начинът, по който го казва, я провокира да го съди. И тяхната защитна теория беше, ми не съм аз, някой друг ми пише от Фейсбук профила. Така че, виждаме те, че си ти. Други думи, нали, трябва да си мерим и двамата. Добре, аз ще пуша. Пуши си, разбира се. Да забраниш предаването за деца почти. Не, не, не. Години, това е вредно. 10 часа вечерта, никакви деца. Когато съм изнервен, пуша. И по червени. Да, никакви деца. Глей са, да. Провокираме да те потърса за този разговор и да те поканя днешното интервю на госпожа Фандъкова при Виктор Николаев по Нова. Признавам си, че малко преки впечатления, т.е. малко спомени имам от това, което тя говори. Не искам да я обида нея лично, но на мен наратива на 90% от българските политици е абсолютно монотонен. И след това ми се налага да прочета по няколко пъти да ни казаното от тях, за да разбера какво точно казват и да се опитам да извлека някаква същност от думите им. Това, което запомних и ми се наби като клин в главата, беше едно извинение в смисъл на това, че културното наследство на София
Естествено, разговора се въртеше около подпалените конюшни царски, но нейната теза беше, че културното наследство на София се унищожава десетилетия наред. Буквално. Предполагам, че тя има предвид като всяка една антидемократична теза, която иска да стовари цялата отговорност върху прехода към демокрация от доброто комунистическо минало, да речем. Предполагам, че тя нещо такова се опитва да внуши на драгия зрител, но пропуска елементарната подробност, че тя лично и нейната партия управляват несменяемо София 13-та година. От 2005 година ноември Борисов спечели временните, частичните избори за кмет на София, след това спечели пълен мандат, след това какво беше там? Нали, не помня врътката, но тя е втори мандат, управлява София. Е, това е, искам да те помоля да започнеш с коментар на това. И да се чудиш къде е тя. Нали? Чуда се къде е тя и къде е нейната партия ГЕРБ в опазване на културното наследство и историческото наследство на София 13 години. Но винаги е малко изненадана, леко възмутена, относително нещастна, готова да извърши незабавно проверка. Тя винаги така казва. Незабавно ще извършим проверка на случилото се. И така колко и втората проверка? Част на изречението ще направим предписания. Предписанията, да. Аз съм се начакал на тези проверки. Нито една от проверките не се случи. Обикновено тези проверки се гарантираха в името на това да се оталожи някакъв граждански протест. И нито една от тези проверки не беше направена. Не беше направена проверка за Ларгото, не беше направена проверка за паметника на Арнолдо Цоки, не беше направена проверка за нито един от съществуващите музеи в София. Изобщо за старините, за къщите, за разрухата, нито една проверка не е направена до ден днешен. Остава само с едно възмущение. 10 години е управление на тази партия и всъщност това е не поругано, а систематично унищожено културно наследство. И бедата е, че ако започнем един разговор тази вечер за кое, как и къде беше унищожено и го започнем днес, може би ще го свършим някъде към Нова година или Коледа. Това е все пак списък, който е необяснимо, огромен. Ще си позволя да вметна едно изречение само. Този разговор трябва да свърши на изборите до година. Не до година. Това трябва още... Надявам се хората, прибирайки се от доматите, екскурзиите, морето и ракията, още октомври месец да премахнат това нещо, защото те са изключително вредни и опасни за съществуването на държавата. От всяка гледна точка, не само културно наследство. Това е мизерия, това е корупция, това са потиснати медии и точно заради тези потиснати медии в момента ние разговаряме по този странен начин. Защото никой специалист не беше поканен тези дни, който да обясни каква беше трагедията с последното подпаване и рухване на подобен обект. Нито един каква специалист. Каква е твоята гледна точка? Ти имаш ли поглед върху нещата и как ти би обяснил какво точно се случи? Аз си спомням, че валеше дъжд през нощта. Очевидно над конюшните е валяло някаква запалима течност, нали, а не вода. Защото изведнъж в 3 през нощта те са лумнали, станали пожари и така нататък. Каква е твоята версия, какво е твоето обяснение и мнение по въпроса? Напълно излишно да коментираме и да обясняваме за какво става дума. Това са носещите градина покрива, които се заливат с нафта или с нещо друго, което гори. Остава се една следа от нафтата, подпалва се, покрива рухва. Какъв е ефектът от това? Започва дъжда да унищожава къщата вече в долните етажи. И това е във всяка една схема едно и също. Това беше и в тютюневите складове, това беше и в къщата на Гешов. Това беше абсолютна практика, която работи с много голям успех. Никъде никога не е хванат който и да било престъпник. Един нещастник беше хванат за тютюнените складове, който завалята според мен за лечение, а не да бъде обявяван за престъпник. Това беше комично обвинение. На всичко отгоре беше и осъден този нещастник. Но това е практика, която си съществува от доста време и по този начин е най-лесно да достигнеш до решението на общината, всичко да бъде срутено и да бъде започнато от начало. Много са смешни тези клетви на различни министри, които обещават да възстановят в автентичен вид, се нарича това в кавички, това, което било унищожено. Значи автентично не може да бъде. То може да бъде менте, казано на ясен български език. Може да бъде едно копие, може да бъде добро копие, може да бъде нескопосано копие, но да. Това е реализация, която няма да има нищо общо с старинната сграда. А старинната сграда просто трябва да се поддържа. Трябва да се поддържа,
трябва да се опазва, трябва да се следи за нейното състояние, затова съществува общината, не само за тази сграда. Общината трябва да следи за състоянието дори и на панелните блокове. Трябва да се стои, да внимава за това, което се случва в центъра на София. Навсякъде. Няма такава грижа. Такова нещо абсолютно отсъства. Това беше... Сега, дай да започнем разговора от една по-основна теза, що добре, е това кажи. Културно наследство. Това иска да ти задам въпроса, но нека да вметна един преди това. Аз го забравих. Окей. Да сговорим за културното наследство. Кажи им. Не знам дали знаеш, аз това съм го казвал и разказвал и обяснявал. Културното наследство е част от основните ти човешки права. Част от наше основно човешко право. Както правото да дишаш, както правото да живееш, както правото на справедлив съдебен процес, както правото да бъдеш лекуван, както правото да получиш образование. Това е основно човешко право. И това съществува навсякъде в Европа и в света. Ние сме лишени от това право, в последните години особено силно. Защото това наследство беше систематично подложено на унищожение с цел интерес и грабеж. Бедата е, че темата култура в България се подценява и културно наследство. Никой не знае за каква огромна схема финансова става дума. Не сега, само като аз съм обаче един... Ако аз съм един... Извинявай, запомни си мисълта, да. Че можеш да продължиш. Но... Ако аз съм един, примерно, кмет, районен, градски кмет, нали, голям или малък кмет в градовете с райониране, без значение, или ако аз съм един политик на ниво законодателна или изпълнителна власт, аз веднага ще кажа, не, господин Минеков, мисля, че грешите, ние имаме програми, ние сме приели законодателство, имаме финансиране, сме насочили по специални програми и така нататък. Вероятно, същото се върти в главата в момента и на хора, които биха те слушали, нали, биха ни гледали, и симпатизира, да речем, на ГЕРБ. Напротив, кметицата, партията на кметицата правят толкова много хубави неща, нали, в София. Ето, например, фасадата на Париба. Булевард Витоша. Булевард Витоша. Това също беше един въпрос, който съм си подготвил и него ще го задам за бутафорията в центъра, но нека да го оставим да му дойде времето, естествено. Имам предвид фасадата на банка Париба. Това е на жълтите павета, сеща се, дето изтърбушиха всичко там между зала България и царския и. Да, това стана модерно, впрочем, тази. Да, то стана модерно точно. Има много такива неща. Доколкото разбирам, нещо подобно ще се случи с къщата на известния прословут Киро Японеца. Оставяме една или две фасади за параван, другото го правиме няколко етажа нагоре, няколко етажа надолу и няколко метра дълбочина, нали, резепето го увеличаваме неимоверно, за да се изплати цялата инвестиция. Те ще кажат, това е опазване. Ето, запазили сме фасадата, красиво е. Има хубави стъкла, нали, вписва се по някакъв начин. Това коментар какъв е? Честно казано, не знам откъде да започна. Дайте да почнем първо от къщата на тъй наречения Киро Японец. И това е малко смешна и тъжна работа. Извинявай, малко ще преместа, за да... Да, разбира се. Няма проблем. Телефона обратно. Това беше една комична история, заради която господин бившия министър загуби възможността да бъде за трети път министър на културата. Да. Но това е история, която си заслужава да се разгледа, защото, ако си спомняте, следващият министър и сегашен Банов обеща къщата да бъде възстановена така, както е била. Всъщност къщата е срутиха в момента, в който бяха протестите в този процес. Протест участвах и аз, имаше огромна подписка за спасяване на къщата. Въпреки това, той имаше изключителната наглост да срути къщата пред очите ни. И това беше твърде скандално. Чашата преля, бившия министър изгоря, получи заслужен пост в парламента, но не и министерския. Сега, тази къща, разбираме от обещанието, 2017 година беше публикувано в медиите обещанието как тя ще бъде възстановена в автентичния си вид, а само преди месец някъде разбираме, че тя няма да бъде направена така, както е била, но ще се запази фасадата. Фасадата ще се измести до булеварда, където тя никога не е била, и върху тази фасада ще се направи онова пространство от офиси в етажи и в висота, каквато е характерна за района. Това не е възстановяване на къща. Всъщност министърът ни е излъгал. Бедата е за тази къща и още една малка подробност. Да ви припомня за
министър Стоянович, който набързо ни разказа, че са му предлагали 100 000 лева, ако може тази къща да отпадне от списъка на застрашени постройки и паметници на културата. Това не се е случило, той не го е допуснал. Дайте да се попитаме сега, възможно ли е някой друг да е взел този рушвет по-голям или по-малък от същия? Нали, това все пак си е достойно за размисъл. Възможно, да. Но мен ме интересува нещо друго. Доколкото разбирам, ситуацията е такава. Там има, спомним си, че веднага гръмнаха едни обещания, такива гръмки. Ние ще направим предписания, нали? Говорихме с теб в началото за това нещо. Вероятно и дори госпожа Фандъкова е давала такова обещание, че ще направим предписания да бъде възстановена и така нататък. Върти ми се в главата, че имаше такива дори в медиите публикации. Да, не е големи. Ми се струва, че те възстановиха статута на паметник на културата на тази къща, но пак по спомен те го възстановиха като че ли без да съществува този обект. Тоест, архитектът, който ще проектира сега възстановяването на една или две фасади, ще ги вгради в нещо, някакъв, нали, пореден мастодонт бетонно-стъклен, стъклено-бетонен или железобетонно-стъклен, нали, на него му се дава само защото Киро Японеца проектира нещо и общината нещо, нали, там прави, на него му се дава привилегията, една, така, една обиколка пред другите негови колеги, художници, архитекти и така нататък, неговото творение ще стане паметник културата по дефолт, само защото на това място някога имало нещо друго. Да. Правилно ли се да обяснявам ситуацията? Да, това е виц. Хайде пак да се върнем към началото. Да. Има една известна служба, ти знаеш за какво говоря, това са тъй наречените паметници на културата, Нинкана. Да. Каква беше съдбата на Нинкана? Когато ГЕРБ се появи на власт, там директор на института беше госпожа Кандулкова. За най-голямо съжаление, тя беше истински почтенна жена и продължава да е такава, специалист от високо ниво, поради което тя беше незабавно уволнена. От тогава насам същия този институт се управлява от вридове, казано на казармен език, временно изпълняващи длъжността директори. Иде, по член 64. Толкова години не е направен конкурс за директор, защото как да избереш подходящия? Всъщност там трябва да вземеш някой, който да бъде управляем. В същото време института беше доведен до колапс. Там бяха пенсионирани зорлен хора, специалисти. Там имаше политическо уволнение, на което аз съм свидетел. Това е архитект Яна Топалова, което е едно достойно име. И аз знам точно как се случи цялата история. Предполагам, че аз имам вина за това. Но не и се. Института беше докаран до един състав от близо 45 души, което е комично. Представете си, че там се очакват купчини от становища, може би с хиляди, от които граждани се възмущават, че във връзка с тяхната собственост тези становища не могат да бъдат придвижени на време. И какво очаквате? Вътре има 13-14 души специалисти, които подписват тези становища. Как да ги обработят всичките? Все пак този институт беше умъртвен по времето на бившия министър Рашидов с тези уволнени и съкращени. Абсурдно е да се говори, че той ще върши каквато и да била работа полезна по този начин в това си състояние. Някога този институт е наброявал близо 3000 души специалисти. Верно е, че това са твърде много. Наистина е така. Но пък 40 души, какво е това? Това е комично число. И още нещо. Този институт беше местен и преместен с цялата си документация многократно. Чудеха се къде. Накрая го сложиха при тъй наречения с измисленото име Музей на социалистическото изкуство. Да. Документите там стоят подредени на папки и на шнурове, натоварени уж временно. Беше обещана от любимата ни партия ГЕРБ дигитализация на тази документация. И тази дигитализация трябваше да се случи с едни 3 милиона лева и трябваше да бъде готова още февруари месец. Абсолютно никой до ден днешен не се е помръднал за тази дигитализация. Тази дигитализация носи опасност към мошенниците, разбирате ли? Към онези мошенници, които са си купили подобни имоти и които искат на местото на старинна къща да построят възрожденски дом на 6 етажа с външен асансьор и басейн на покрива. И да се случи, ако може, и в Несебър, и в Арбанаси, и в Мелник дори. Как, обясни го малко, не играя наивен, просто наистина не разбирам, как точно тази дигитализация ще попречи на тези възрожденски небостъргачи?
Изключително бързо намиране на документацията, това е първият факт. Освен това, ясно посочване на статута на обекта. Другото е, да, че вече не се знае кои са изчезналите обекти. Не, разбирам, никой, да, не знае какво е състоянието на регистрираните обекти. Това, никой, което не знае, е... те има ли ги, разрушени ли са, саморазрухали са, кои са им собствениците. Ето, да, го последния случай с конюшните. Не знае общината кои са им собствениците. Каква, да, да, някой пише тук в... пише някой в чата, за... не мога да видя в момента кой, но в момента течало проверка кой е собственик или нещо от рода, там роват в регистрите. Тоест, разбирам това, което казваш, дигитализацията на това, за което ти говориш, тя вреди на корупцията и на престъпниците, нека го кажем в пълния смисъл на думата, които унищожават културното наследство на столицата и историческото наследство, вреди именно с най-мощното оръжие срещу корумпираната и срещу престъпната власт и икономика, прозрачността. А сега още нещо за тази дигитализация. Струва ми се, че беше 2013 година, когато се задаваха едни 6 милиона европейски пари, да, които бяха конкретно за дигитализация на музеите и на всичко, което има в музеите. За съжаление, музеите също са плячка. В музеите има, да, страхотен грабеж. Аз съм говорил с специалисти. Там нищетата е също толкова голяма. Тази дигитализация не беше пожелана, парите бяха даже отхвърлени, въпреки че можеха да бъдат откраднати поне половината по действащия днес закон за грабеж и корупция. И пак да има... това не се случи. И пак да има добър резултат. Доверата е далеч по-голяма, отколкото да приемат тези нещастни 6 милиона. Да. И не само това. Загубата е абсолютно навсякъде. Говорим за къщите в София. Ами, те са толкова трагедии. Ами, отидете на Патриарха, там точно срещу нас е къщата на Гешов. Аз бях свидетел, като подпалиха покрива и до ден днешен седи в разрух. Тези, да, къщи държавата е в състояние да ги национализира. Първо, да ги ремонтира, да ги съхрани, да направи ипотека и след това да бъдат конфискувани от тези собственици. Евентуално мисля, да бъдат, че... предложени на търг. Да, точно това иска да кажа, че мисля, че държавата или в част общината разполага с законов механизъм да принуди собственика или поне да инвестира в тяхното съхранение и после със съдебни искове да ги потърси тези средства обратно. Говорил съм с хора, не които разбират това повече от мен. Не, да, само това, да, собственика може да бъде съден. Съден, да, съден. Може да заведе, да, незабавно, да, дело срещу него. И това дело е обречено на успех. Никога не се е случило в нашата история подобно нещо. Иска ми се да кажеш някои думи и за, аз ще го нареча, кич. Значи, с очите си съм видял, за съжаление не можах да намеря, направих тогава фотографии, но поне си сменям непрекъснато телефона, нали, като се износи. И така и не намерих телефоните. Ларгото, любимото на нашия общ приятел, ще го кажа с чувство за хумор, бивш министър на културата Вежди Рашидов. Снимал съм, когато бяха разкопките, когато се правиха разкопките, още седяха на място тръбите на римския водопровод, примерно. Едни... но бяха почистени. Те бяха изчистени, точно така. И в момента на практика това, което наблюдаваме отгоре, което той нарича любвообилно надзид или консервационен зид, това не е така. Това е чисто ново строителство и на практика това, което беше тогава при разкопките, е почти 100% унищожено. Друг пример. Ръждясарите ламаринени, може би се наричат кашпи, не знам, пред Министерски съвет на Ларгото. Ръждясаните ламаринени саксии с цветя пред Софийския университет. Витушка ти даде за пример, нали? Имам усещането, ще отворя на скоба, че... Чакай малко, дай да се върнем на Ларгото. Извинявай. Окей, okay, Ларгото, добре. Имам предвид, че се създава едно усещане у мен, поне като... Моля? Като хода по тези места, се създава едно усещане, че хода по един, по една ефтина бутафория. И, разбира се, че е бутафория. Какво да е? Това е Дисниленд. Естествено, че е бутафория. Айде, нека да те попитам, все пак имаш влечение към историята. Тъй нареченото Ларго, преди се наричаше дупката пред Сум. Тази възстановка, каква имитация? На кой период? Ми колко исторически периода има в това нещо? На кой период? Това Византия ли е? Това Османлък ли е? Това Рим ли е? Тракия ли е? Първобитно общинен строй ли е? Какво е това? Кажи ми, какво имитират по този начин? Какво на мен трябва не да знам. Се постигне? Не знам. Някаква хубост, на която някой му е решил, че така трябва да изглежда. И как го е решил? Защо е решил, че така трябва да бъде продължено?
Защо са тези тухлички, които на една баснословна цена бяха докарани през три ръце от Турция? Да. Тези тухлички какво производство са? Изобщо това е кич. Да не говорим за буркана, който го въздигнаха, и за последните разрушения в самото Ларго. То започна да се разсипва там, да се разрушава, да се трошат от напрежение стъклата, защото не са изчислени, и това няма значение. А, нека да си поговорим за някои по-големи проблеми, защото това са тънките проблеми на Софийския жълтопаветник, каквито сме ние двамата. Дайте да, си поговорим за нещо, което не се споменава. Например, за некропола в Дрен. Не знам дали ти е известно каква му е съдбата. Некропола в Дрен преди 6 или 7 години, има филм, може да го намерите някъде в нета, беше пометен от трактори. На археолозите им дадоха 3-месечен срок да го изследват. Това е недалеч от Перник, във връзка с аутобана Прочути, аутобан за Гърция. Да. И след като това изследване започна с едни изключително сериозни открития, все пак това е некропол, съществува в тракийско време в продължение на 500 години. Това е цивилизация. Тази цивилизация беше унищожена с багери, за да се прогара аутобан от там, без да бъде дадена възможност на археолозите да изследват до край. Но това е малък случай. Айде сега да ви върна към още един случай. Александровска гробница. Това е малък, гробница. Но той е пак пряко свързан с управлението на ГЕРБ. Естествено. Ма какво ги интересува ГЕРБ културата? Какво още имат с култура? Да, кой от партията ГЕРБ има нещо общо с култура? Един човек поне. Аз искам да го познавам, искам да говоря с него. Кой е този? Поне един да е, аз искам да чуя името. Който е културен, който може да говори, който е чел повече от една книга. Не се. Да се върнем да продължим за нещо друго. Добре. Една моя любима трагедия, Александровска гробница. Това е до село Александрово-Хасковско. Да. Съжалявам, че ще употребя термин, който не харесвам и който е станал кичозен в последно време. Ще кажа, гробницата е уникална. Да. Наистина става дума този път за правилния термин. Гробницата е уникална. Няма такава никъде. Аз не виждам проблеми в този термин. Това е някакво уникално наследство. Използва се много. Все пак това е клише, което не ми е приятно. Но това е така. Защо е уникално? Първо като конструкция. След това с стенописта си, каквато няма никъде в Тракийския район, изобщо в Европа и не знам къде друга да може да се сравни. Гробницата е била ограбена в древността, това не е означение, но е запазена стенописта, която е също толкова уникална, колкото уникална е и гробницата. Да. Стенописта се е изпълнена по една старинна техника, казва се енкаустика. Енкаустиката е всъщност живопис в среда на восък. Известни са фаюмските портрети в Египет. Те са същата техника и ако хората са ги виждали по музеите, те са запазени в идеално състояние. Те сякаш ще са правени вчера. Александровска гробница е 3-4 века по-стара от фаюмския портрет. Тоест, виждате едно от първите изпълнения в тази техника. Не е важно дали е първото или второто. Важното е, че тази стенопис беше запазена в перфектно състояние. Когато беше вече разкрита гробницата, стенописта стоеше така, както все едно никой не я докосва, независимо от състоянието на останалите части в гробницата. Мина ли багера през нея? В последствие беше решено, имаше една японска фондация, която даде огромна сума от пари, за да се направи копия на гробницата и да се запази оригинала. Беше направено това менте, което е достатъчно добро за посетители и оригинала на гробницата беше изоставен. В момента оригиналът е в трагично състояние. Вследствие на разкриването, вследствие на това, че тя не беше предпазена от влагата, от дъждовете, отгоре е покрита с някакви тенеки, които са нахвърлени от овчар. От това нещо енкаустиката започна да се рони и да пада по дъното, по край стените на гробницата под формата на ювка. Вътре изникнаха гъби. Мой колега от Академията от реставрация беше там, направи снимки, имаше и публикация на тези снимки. Вътре е отчаяващо. Оригиналът вече изчезна.
И това е с една единствена цел, не знам дали можеш да се досетиш, става дума за усвояване на пари. Как да откраднем най-много и да унищожим. Добре, а кой е ти ме накара да се замисля, защото много малко не знаех за това, което разказваш, признавам си. Кой е пряко отговорен за това безотговорно поведение, нека го кажем? В смисъл, коя институция, кой орган, коя личност? Друго мисля, че въпросът е напълно излишен. Не, как се казва, не го задавам само за да те накарам да отговориш. Аз наистина не знам. Министерство на културата... Няма да е Министерство на спорта, бе, Асене. Естествено, че Министерство на културата. Кой друг? Всички функции са в Министерство на културата и затова то съществува. Аз се чудя защо съществува. Впрочем, то е напълно излишно. С това не се изчерпва трагедиите в нашето историческо наследство. Мога да ви разкажа комични случаи тук на публиката. Примерно мозайките в Стара Загора, които в далаверата, кой да усвои някой лев, бяха дадени на един несръчен занаятчия, който да се погрижи за тази римска мозайка. И той, чудейки се нещастния какво да прави, първо взе една прахосмукачка, за да измуче излишния хоросан между самите елементи на мозайката, измуквайки 50% от самата мозайка с прахосмукачките. А след това, за да заздрави мозайката, наредил липсващия хоросан да бъде залят с епоксидна смола и изтъркан с аглошлайфи и челарки, докато видът на мозайката добие творчески вид. Не знаете за тази история, нали? С флекс наистина работи. Но истина, да, истина. Истина. Добре, виж са. Мисля, че... Хубаво е, не, да продължим. Хубаво е да посетите базиликата в Сандански, където друг подобен строител е взел парчета от колони, капители, кой как дойде и ги е подредил според свое усмотрение. И, примерно, капителя го е поставил в основата на колоната, колоната се разминава по диаметър с парчетата, с които е съединена, подредени камъни според неговия вкус и това е възстановената базилика в Сандански, там можете да се смеете от сърце. Още един Дисниленд. Все пак, тук става дума за не възстановка тип покойния Божидар Димитров, голяма базилика или малка базилика, става въпрос... Да, и пекалната вода, седих се за пекалната вода. Да, и светена вода. Да, това е положението. Примери колкото щете, наистина трагедията е. Ами, забравихте за Света Марина в Пловдив, която беше налепена с едни постери, или да ги наречем, нещо като плакати с религиозно съдържание върху стенописта на църквата. И тогава Министерство на културата реагира с едно писмо до владиката Николай, което беше много нежно писмо. И му каза, дядо владика, така не бива да правиш, това не е допустимо, повече не дей така. И това беше резултат. Айде да се върнем обратно към София, но този въпрос, който ще задам, той не е само ограничен, нали, до околовръстното шосе. Да. Поред мен той излиза извън пределите на София, но все пак да ти го задам. Без да искам да те вкарам, разбира се, в конфликт с твои колеги, живи, да са живи и здрави, работещи и действащи, но лично аз съм притеснен от тази тенденция на всеки, който му штукне и може да събере там няколко хиляди или няколко десетки хиляди лева, просто където му штукне, поставя един герой от Дисниленд, поредния герой, на който или му мърдат ушите, или му светат очите, или си отваря устата и говори и пее, нали, примерно. Струва ми се, че това нещо също трябва да има някаква, айде нека да не го кажа стратегия, защото това е едно друго клише, нали, което аз не обичам, но трябва да има някаква логика и някаква норма и някакви общоприети консенсусни правила в обществото, според които тези неща да се издигат в, нали, да, някакви такива еректирали железобетонни конструкции, нали, в изцяла София да са пръснати. Малко наивно може би звучи, но какво е твоето професионално и дори ако щеш академично мнение по въпроса, как тия неща се решават в цивилизования свят? Нека така задам въпроса. Значи, това съм го говорил много пъти. Първо, за съжаление, днес няма толкова възможност да бъдат правени каквито и да било паметници и монументи. Достатъчно се направих. София получи ужасяващ вид от неща, които се изложиха. Има портрети, които са обидни. Има паметници, които са ужасяващи.
Освен това, има и паметници, които не отговарят на историческата истина, какъвто е паметника на Съветската армия, например. Да. И не е единствен такъв. Има паметници, които са откровен днешен кич. И цялата тази работа е, защото системата е, както съм го писал многократно и както съм го казвал, кмет поръчва на братовчет, братовчет да заделя 10-15% за кмет и реализацията се появява. Това е елементарната схема за цяла България, не е само за София. Не е само за София. Отдавна трябваше да има комисия за монументални изкуства, която да е подопечена на Министерството. Независимо колко е умен и колко е интелигентен министър на културата, такава комисия трябваше да се състои. В момента има един съвет, който абсолютно няма роля в това нещо и може да дава съветът, може да даде съвет. Но неговия съвет не е значим пред решението на общината. Важното понеже е кой спомена... решава, кой дава парите. Ясно. Понеже споменава паметник на Съветската армия, иска ми се този въпрос, нека да е последен, защото вече почти 40 минути разговаряме, да не ти губа времето вечерта ни на теб, и да си почиваш. Какво е твоето мнение, чисто академично и философско, като художник, като човек, който работи с изразните му средства с образи, нали, макар и триизмерни, не на платно, да речем, нали, главно, за визуалната среда. Нека така го задам. Лично аз гледам на въпроса с паметниците от комунистическото време, така наречените паметници, гледам като на въпрос, свързан с чистотата на визуалната среда. Под чистота нямам предвид фашистския, нали, концепт, примерно чиста раса, да речем, или нещо от рода, а имам предвид чистота, освободена от биологическо... Да, надявам се, не да. Да, окей. Okay. Чистота, освободена от идеологическо насилие, от историческо насилие, от физическо насилие, от диктатура, дори ако щеш, какъвто е контекста на комунистическите тотеми, нека не го наречем така. Съгласен ли си с тази гледна точка и в този смисъл, какво е твоето мнение, какво трябва да бъде бъдещето на столицата в тази посока? И с това да приключим, може би, разговора. Асене, този паметник, според мен, не трябва да съществува повече в този си вид. Аз отдавна бях дал съвет какво може да се направи. Вероятно, действията към него трябва да са постепенни. Не ще и дума, че пластиката е интересна, че е извършена професионално от авторите. Да. Това не са автори от моето време, аз не ги познавам. Най-странното е, че моят баща там е помагал на един от авторите срещу един лев на ден, тъй че би трябвало да съм по някакъв начин свързан и с този паметник, но този паметник не заслужава да ни краси по този начин. Първото, което е, той исторически неверен. Там е голяма историческа лъжа. Тази башня, както се казва на руски, кулата с въоръжение, трябва да бъде свалена най-малкото. А в последствие паметникът да бъде дадено ново значение и да бъде прекръстен на падналите във Втората световна война. Нищо повече. Все пак, да, ние имаме жертви, дума да, за... България дала жертви. Да, да. Паметникът е посветен на освободители, което е лъжа. Все пак става дума за окупация. Не е възможно това нещо да съществува с това си заглавие. И още нещо във връзка с паметниците. Същия паметник има доста висок статут. И ако си спомнеш прекрасното пребоядисване на един от релефите, след това една госпожа, известен русофил, намери първо струйки и почисти боята с тези помпи. В едно от световните издания за паметници на културата в Лондон беше поместено това като изключително нарушение и допълнително обезобразяване на този паметник, който носи национален статут, защото наистина това беше поражение върху патината и бронза, от който се изпълни. А т.е. самия акт на изчистването е второ въздействие върху него, което може да бъде третирано като, да, като увреждащо. Като престъпление. Като вандализъм. Да, това, което те казват, като вандализъм, да, може да. Да, това е също вандализъм и госпожата трябваше да бъде арестувана и съдена за това, което е извършила. Не, аз по-скоро въпросът ми беше свързан с това, дали си съгласен с мен, моето лично убеденост е, че те имат своето фино въздействие, нека го кажем така, върху обществото. Не съм убеден, че им оценка, те въздействат върху хората по определен начин. Примерно... Не. Да, кажи. Няма въздействие. Просто отиди да погледнеш публиката, която обикаля този паметник. Чак такова въздействие няма.
Добре. Те го гледат така, както гледат цветата в района и дърветата. Въздействие няма. Интересно е за специалисти, но за никога нищо повече. Едва ли има каквото и да било публично въздействие. Окей, съгласен съм с това, което казваш, въпреки че моето мнение леко се разминава, но пък това е хубаво, защото и двама да сме мислещи хора и не е задължително по всичко да сме в консенсус. Много ти благодаря, че прие да си гост в моя контракоментар тази вечер. Очевидно има много неща, за които те първо можем да си говорим. Стига да има повод и причина, ще те поканя пак, разбира се. С удоволствие. Благодаря ти аз. Приятели, само да ти кажа, че наистина темата е огромна. Списъкът е фантастичен от унищожено наследство. Фантастичен. И това трябва да се говори, трябва да се обяснява. Трябва да се разбере кой го направи през последните години. Трябва да се говори непрекъснато. Трябва и дай Боже, че това се случва. И в повечето от времето просто нямаше какво да кажа, именно по проста причина, че виждам, че много повече от което аз знам, ти можеш да кажеш, за което ти благодаря. Приятели, тази вечер с мен беше професор Велислав Минеков. С чувство за хумор разгледахме един изключително сериозен проблем, свързан с културата на министъра на културата и на управлението на любимата на всички ни партия ГЕРБ. Благодаря ти, Велиславе, да си жив и здрав. Скоро пак ще поканя да си говорим. Приятели, останете още 2-3 минути да ви кажа радостните новини от днешния ден от Москва и Америка. Ако искаш и ти, Велиславе, ги изслушай. Благодаря ти. И аз. Така, само да затворя чата с него. Момент, че нещо не ще. Ето, приятели, това беше един изключително интересен за мен разговор с Велислав Минеков, както ви казах. Сега ще ви разхода бързо до две всяка вечер. Между другото, понеже няколко пъти си мислих, но не ми остана време, споделяйте това видео, ако смятате за необходимо. Чухте и видяхте колко интересен събеседник е господин Минеков. А и не само. Новините, за които сега ще ви кажа, също според мен си струват вниманието и струват си да бъдат да станат достояние на по-голям кръг от хора, по проста причина, че няма да ги видим в контекста, в фокуса, в вниманието на мейнстрим медиите в България. Първото нещо, само секунда да си отключи, че ми се заключи екрана на телевизора, ще я кажа на компютъра. Първото нещо, приятели, първата дестинация, която ще посетим е Москва, естествено. Извън шеговития контекст, трагичната новина от вчера е, че трима разследващи журналисти руски бяха убити в Централноафриканската република вчера, за нещо, за което ви разказах. Новината от днешния ден, приятели, е, че вчера ви казах, че те са разследвали частната военна компания Вагнер. Днес стана ясно, разследвания на медиите посочват, че те са разследвали и друго. Те са разследвали златно находище, което е в плановете на готвача на Путин. Той е бизнесмен. Готвач на Путин не означава в пряк смисъл, че той седи с бяла шапка на главата в кухнята на червения площад и бърка там боршове, пелмени и други подобни неща от руската кухня. Не. Просто е част от бизнеса му е свързан с кетеринг. И затова неговото прозвище е готвача на Путин, господин Пригожин. Та част от неговите бизнес планове са именно в Централноафриканската република и тримата разстреляни вчера, убити, разстреляни от упор. Единият от тях, вчера ви разказах за снимката, се виждат ясно. Два изстрела, един основен, един контролен в областта на сърцето. По този начин са убити от упор, повтарям, след като са били разпитани. Това са новините, информацията от медиите. Те са се канали да разследват именно златно находище, което господин Пригожин, готвача на Путин, е планирал да разработва. Припомнях ви случая с един друг журналист, който беше писал статии за ЧВК Вагнер, частната военна компания, който беше установил, поне според информация тогава в медиите, че на балкона му и на площадката пред входа му се провежда въоръжено учение и този журналист, Бородин мисля, че беше, Максим, мое първото име със сигурност, загина, падайки от петия етаж, загина в болница, след като падна от петия етаж, без абсолютно никакви причини и никакви индикации, че примерно е самоубиец, въпреки че официалната версия е, че той се самоубил. Роднините му, приятелите му казват, че няма такова нещо, той не е имал такива наклонности. Ето виждате, още един много интересен аспект от управлението на кървавия режим, буквално кървавия режим, в Кремъл. Убийство на трима журналисти, разследващи
частната военна компания, която е свързана с готвача на Путин, частната военна компания Вагнер, която е инструмент за руската военна доктрина и руските интереси, налагане на руските интереси с военна сила, директен инструмент под командването на главното разузнаване, ГРУ, главното разузнавателно управление на Руската федерация. И в същото време, и вчера ви казах за това, плановете на Русия, геополитическите планове на Русия включват разширяване и засилване на руското влияние на африканския континент. Естествено, включително и през съвместно разработване, има данни за това, за такива договорености, постигнати между поддържания от Москва диктатор в управляващ, нека го кажем, в Централноафриканската република, договорености, договор постигнат, споразумение постигнато за съвместно използване, експлоатиране на залежите на богатство на тази територия. А новината от днес, повтарям го отново и минавам към следващата радостна новина от днешния ден, е свързана с това, че тримата убити руски журналисти са били там, за да разследват именно златно находище, място за добив на злато, свързано с готвача на Путин. Приятели, прелитаме още няколко хиляди километра далеч от България и кацаме в Вашингтон. Там една от новините от днешния ден е, че вече все по-активно се говори за плесница. Такава дума се използва в медиите, плесница, и за съкрушителни нови санкции. Разрушителни или съкрушителни, крашинг, нови санкции срещу Русия. Като на този етап, нека да кажем, че това е само идея, предложение на политически език. То се подкрепя не само от демократи, но и от републиканци. Ще ви кажа накратко, само да видя, ето го, как мотивират предложението си за нови съкрушителни санкции срещу Руската федерация авторите на тази идея, авторите на това предложение. Цитирам. Нашата цел е да променим статуквото и да наложим съкрушителни санкции и други мерки срещу Путинова Русия, докато тя не престане да се намесва в изборите в щатите. Докато тя не престане да организира кибератаки срещу американски инфраструктури, докато не се оттегли от Украина, докато Русия не се оттегли от Украина и докато не преустанови опитите си да създава хаос в Сирия. Това са думи на сенатор Боб Мендес, който е от Нью Джерси демократ, но тази идея с тези мотиви е подкрепена и от сенаторите Гарднер, който е републиканец, Бен Кардин, който също е демократ, Джон Маккейн, републиканец и други. Това са някои от основните лица, които стоят за тази идея. Друга радостна новина от днес, която отново е в контекста на руската намеса в Съединените щати и руското влияние, което далеч не е само единствено в щатите. Знаем за намеса в Великобритания, знаем за намеса в Германия. Новините са, че такава намеса съвсем наскоро имало в Швейцария, в Италия и къде ли още не по света. За България знаем също така, че имаше кибератаки по време на изборите, които по сведения на тогавашния президент, ако правилно си спомням, Плевнелиев, също са с руски източник. Поправете ме, ако греша, но мисля, че това бяха почти дословно неговите думи. Та новината от днес е, че на днешната пресконференция от Белия дом отново говори един от моите любимци в сферата на американското разузнаване, Коутс, директор на националното разузнаване, който отново в прав текст потвърди, че такава намеса съществува. Дори в момента разузнавателната общност на Съединените щати е съсредоточила своите усилия срещу това да предотврати такава намеса по време на изборите за Сената в края на тази година, в късната есен на тази година. Приятели, виждате, че всеки ден има новини, свързани с организирани, целенасочени кибердействия, кибератаки от страна на руското разузнаване срещу демократичните процеси в различни западни и западноевропейски страни. Тази тема,
категорично е извън мейнстрима, извън фокуса на мейнстрим медиите в България, по една проста причина. И тя е, че зависимите изцяло, почти зависими политици, които, част от които започват или завършват своите предизборни кампании в Руското посолство или директно в Москва, не желаят тази тема да бъде повдигана, защото тогава, драгия зрител, ще си зададе въпроса, аджеба, дали пък наистина не е вярно, че Русия води систематична и целенасочена пропаганда, включително и през социалните мрежи. Социалните медии, социалните мрежи, каквато е Фейсбук, например. Новината от преди 2 или 3 дена е, че Фейсбук свали няколко десетки, 35-36, ако не греша, 35 мисля, че бяха, няма значение, няколко десетки фен страници и профили, които са свързани с така, координирана, централизирана пропаганда, организирана от руското разузнаване и от тези трол фабрики, известни, за които вече стана известен факт и става дума много пъти, руски, поддържани от пак руското разузнаване, повтарям, и от приближени хора на Путин. Един от тях е отново готвача на Путин. Приятели, ето затова тези неща няма да ги чуем в мейнстрим медиите и по тази причина от време на време аз ви моля да споделяте това видео, защото тези неща според мен са важни и лично на мен ми писна да не чувам за тях в медиите. Много ви благодаря, че бяхте с мен близо един час. Благодаря отново и на професор Минаков, който така прие поканата да си поговорим за културата на ГЕРБ, за културата на кмета и за културата на министъра. Благодаря ви. До утре, не се разделяме. Утре отново ще има радостни новини. Лека вечер.